от вестниците днес, за да преминем към следващата тема. Тя е изключително важна. Кой как ще управлява държавата в следващите 4 години, каквито са намеренията на ГЕРБ и Обединените патриоти. Но преди това предложих на БСП да имат шеф на парламента. Не приемам, ние сме твърда опозиция, казва Корнелия Нинова. По повод тези предложения, поне за постове, които се дават по този начин, ще говорим с Владислав Горанов. Дали пък е бивш или само, но може би и бъдещ министър на финансите. Ще разберем от него самия. Като говорим за постове първо, с бъдещия финансов министър ли разговарям в момента? Има такава вероятност, но такъв разговор не е воден с мен. Може да се стори странно на хората, но ние наистина в началото си говорихме само за политики. Все още не сме говорили за това къде точно ще участват Обединените патриоти, с какво представителство в изпълнителната власт. Такъв дебат не е воден и в ГЕРБ. В този смисъл, да, аз съм съставил тази част програмата на ГЕРБ. Да, известен съм с това, че съм бившия финансов министър в правителството на Бойко Борисов, но разговор за постове в новото не е воден. И това с ръка на сърцето. Никой нищо не е искал, нищо никой не е договарял. Не, все още не. Искахме да изчистим и вчера успяхме да изчистим основната тема, която ни раздалечаваше, темата свързана с пенсиите. В момента, в който успяхме да стигнем до някъде и да си стиснем ръцете, много бързо започнахме да напредваме върху другите теми. Но Корнелия Нинова обаче сте предложили пост като председател на Народното събрание. Между другото, това не е лоша идея, защото противоречията са достатъчно в политическата ни система, така че търсенето на по-голямо сближаване между отделните партии или поне на терена на Народното събрание не е лоша идея. Това, че тя отказа да се съгласи, е по-скоро правилно за нея решение от моя гледна точка, защото ангажиментите на председателя на Народното събрание са значителни и това щеше да й пречи да си движи нещата в партията. Но иначе пък едно такова решение щеше да покаже, че се доближаваме до стандартите на правене на политика в западния свят. До стандартите обаче и на стабилността, така ли? Всички да са въвлечени по някакъв начин в управлението, за да няма много остра опозиция, каквато или твърда, каквато каза, че ще бъдат. Остротата на опозицията не се мери с децибели или с фалцет в пленарна зала от трибуната. Остротата се мери с качеството на противопоставянето и на алтернативите. Явно това е моето разбиране. Те първа предстои среща между Корнелия Нинова и Бойко Борисов. Не е такава за предложения по това кой какъв полза вземе, да се разберат, било то като мъже или по нещо друго, по секторните политики. Дали ще управлявате обаче 4 години в следващия мандат? Дали ще го завършите заедно с Обединените патриоти? Кога приключват преговорите между вас? Преговорите окончателно ще приключат вероятно малко преди гласуването на поименния състав на правителството, което се очаква да е в началото на месец май. Но през това време и днес, от 9:30 и в следващите дни, продължаваме да изчистваме и да сближаваме позиции по стратегическите приоритети на управлението. Имало ли условия от страна на Бойко Борисов или министър на отбраната за Красимир Каракачанов или увеличаване на пенсиите до 200 лева? Имаше условие, ако се търси 100% удовлетворяване на претенциите на Обединените патриоти за политиката им свързана с пенсиите, ангажиментите като ресурс щяха да бъдат такива, че други политики нямаше да могат да се реализират. В този смисъл коментара беше следния: или правим това и не можем да реализираме други политики, ако толкова са неотстъпчиви колегите. Или намираме едно балансирано решение, доколкото това е възможно, и продължаваме по съвместната програма, която заедно ще съставим. Други политики, каквито би имал или би възнамерявал да има Красимир Каракачанов като военен министър, така ли? Обединените патриоти като участници в коалицията. Идеи Нека така да го кажем. Тъй като, пак повтарям, да, чуват се приказки за Каракачанов военен министър, но такъв директен и конкретен разговор, дайте сега да седнем, да определиме по какъв начин патриотите ще участват в изпълнителната власт, наистина не е воден параметрично. Вие ли успяхте да ги убедите, че 200 лева пенсия е максималният таван, който може да се достигне тази година, 300 лева по-скоро да се откажат от това намерение? Направихме много изчисления с помощта на експерти от Националния осигурителен институт, за което им благодаря, за да можем заедно да говорим по отделните параметри с едни и същи числа. Видяхме какво струва една или друга мярка
и се обединихме около числови параметри, които до тук никой не е официално потвърдил. В смисъл такъв, разбрахме се с колегите да не ги коментираме на глас. Те не че са някаква тайна или не че няма да станат ясни съвсем скоро. Те се появиха вече, между другото. Появиха се, мога да ги потвърдя, да. От полугодието 180 лева и от 1 октомври 200. Не очаквайте като евентуален финансов министър да съм най-щастливия човек от това решение, но то е възможното решение. Всъщност, през цялото време дебатът беше не какво искаме да дадем или какво не искаме да дадем, а какво може да си позволи обществото да преразпредели, защото държавата не създава доходи. Създават ги хората, работещите, инициативните. Ролята на изпълнителната власт е да състави сметката на държавата и да я предложи на парламента за одобрение. Независимо дали става въпрос обаче за 200 лева минимална пенсия или 300 лева, говорят експерти за това, че може да се стигне до дисбаланс в системата, включително и на НОИ. Възможен ли е подобен риск? Подлагате ли? Не очаквайте системата? Пак казвам, не очаквайте пламенно да защитавам това решение. Но то е възможното решение и засяга увеличението на доходите на най-бедните пенсионери. Да, има определени слабости в едно подобно решение, тъй като създава увеличение само на част от пенсионерите, но това беше приоритетът, който заедно успяхме да постигнем с Обединените патриоти, за да имаме едно стабилно управление. Вие сте ги натиснали да не е 300 лева, някой пък вас ви е убедил или натиснал да е поне 200 лева, да се стигне до някакво средно положение. 200 лева ли ще е минималната пенсия, можем да го кажем? Можем да го кажем. До края на тази октомври, до края на тази година ще бъде толкова. Това колко ще струва на бюджета? За тази година, моите сметки на база на разчетите, които получихме от Националния осигурителен институт, показват, че така както сме предвидели нарастването на пенсиите, малко под 100 милиона ще струва за тази година. За тази година, а за следващите години? Следващите години, разбира се, сумата расте под 300 за 2018 и подобен порядък. Още от коментарите на експертите за това, че ще действа демотивиращо на хората, които си внасят осигуровките да го правят, когато се покачва само минималната пенсия, а другите се стоят на същото равнище. Всичко това се знае и ясно. В дебата се изтъкнаха и тези аргументи. Крайното решение беше, след като не може всичко, да направим тази първа стъпка и да се търсят резерви, примерно в 1 700 милиона инвалидни пенсии, за които може да се предположи, че част от тях са отпуснати незаконосъобразно или поне имаме основание да се съмняваме, тъй като броя на правоимащите е твърде голям и расте доста бързо през годините. Фалшивите телкови пенсии. Може ли да бъде ограничено това и по какъв начин ще се случи? Това е основен приоритет, свързан с дисбалансите в държавното обществено осигуряване и основен източник всъщност за допълнително увеличение като резерв в системата на държавното обществено осигуряване. Имаме основателни подозрения, че има незаконно отпуснати пенсии. Защото има хора, които съвестно са си внасяли осигуровките и получават някаква средна пенсия, с която също живеят трудно. Тези, които са на минимална, само техните пенсии ще бъдат увеличени. Тогава се пита отново къде е справедливостта. Или... Справедливостта е цел. Иначе тя е класово понятие. Е недостижима. В този смисъл, пак казвам, намерихме най-доброто решение, с което да стартираме един успешен мандат и много по-важни са другите неща, които бързо можем да реализираме като приоритети, изведени и от програмата на ГЕРБ и допълнени с част от предложенията на Обединените патриоти. Мисля, че имаме шанс да покажем едно стабилно управление, разбира се, с една силна опозиция, която дават заявки от левицата да бъдат. Ще подпишете ли отделно споразумение с всеки един от Обединените патриоти? С Волен Сидеров, Валери Симеонов, Красимир Каракачанов? Ако ме питате лично, това е добра идея, но едва ли те ще се съгласят. Те предпочитат да се представят като монолитен субект, явил се на изборите като коалиция и участваш в разговорите с ГЕРБ като коалиция. Предпазлив човек сте, така ли да разбираме? Консервативността не ми е чужда. Те и реформаторския блок също искаха да се представят като единна структура, но видяхме, че има разнобой при тях. Не им се получи, но аналогиите не са много между двете формации. Защо? Може да се стигне до отново някакви феномени в българския политически блок? Разликата е, че при реформаторския блок се търсеше през цялото време единоначалието и то не можа да бъде постигнато. Докато при Обединените патриоти, поне това, което се вижда отстрани и спирам до тук с коментарите на партньорите, е, че те много ясно вътре помежду си са си уредили взаимоотношенията и начините на взимане на решения. Значи те са абсолютно сигурни, че няма да мърнат 4 години, ако отстояват това беше първото им решение, първия разговор. Нали? Този път за 4 години.
Нали, за доста дълго не сме виждали управление от 4 години. Един цитат ще ви прочета. Това не значи, че последното, което видяхте, примерно на тройната коалиция, беше най-успешното. Не със сигурност, но пък си беше 4 години. Има сериозни данни, цитат ви чета, че точно с тези самолети, както и с военни, са изнасени огромни количества пари в кеш. Въпросните потоци от пари са внасени по банкови сметки в Ливан. Това са го правили Цветанов и Борисов лично, чрез техни поставени лица, пашата каратиста и други. Точка на цитата, край на цитата. Кой казва тези думи? Летащо ротия. Сякаш ми е минава през главата, но не мога да предположа. На Волен Сидеров е тази щуротия в едно негово интервю преди време, за което пък Бойко Борисов го съдеше. Еми, той българския съд се произнесъл дали това е истина или не. Най-вероятно се е оказало, че Борисов е спечелил за клевета в това. Как ще управлявате с този човек, защото той в момента е част от Обединените патриоти? Няколко пъти от последните седмици ми се налага да защитавам господин Сидоров. Това, което категорично мога да кажа за него е, че той е един опитен политик и използва политически инструментариум за различни цели, зависимост от това, кое е най-добро за партията, неговата партия, през различните етапи на нейното съществуване. Знаете, че той успява много добре да плува в парламентарните води, вече над 10 години. Мисля, че 2005 година за пръв път влезе в българския парламент. Пак като политическо достоинство ли го изтъкваме? В край на краищата на политическия пазар, ако мога така да се изразя, близко до цинизма, предлагаш определена политика и ако има кой да гласува за теб, намираш место в парламента. След като Волен Сидоров толкова време е в парламента, очевидно това, което той прави, някой се харесва. Харесва ли ви се на вас политиката на служебния кабинет, в разходната част особено? Дадоха се доста заявки. Аз все пак смятам, че не се направиха всички възможни глупости в това отношение. Така че специално за финансовия ресор не мога да коментирам с негативи, но мисля, че до тук горе-долу ми се изчерпват така добрите коментари за служебното правителство. Някак си не успяха да се намерят във времето. Говорили сме с вас и за кадровите промени, които бързаха да направят. Сценария беше друг. Очакваше се друг резултат от изборите и въобще конфигурацията, която се опитаха да създадат, беше друга. Те се опитаха да разчистят терена на едно друго управление, което не можа да се състои, слава Богу. Затова се натрупа и тази критична маса от грешки. Липсата и на опит. ПСП и ДПС, за което вие намекнахте и неведнъж в това студио включително? Управление със сигурност с участието на левицата. Кой партньор щяха да си намерят, си е тяхна работа. Това, което се очертава като извод е, че всъщност, когато набързо се съставя едно служебно правителство и когато не успяваш да намериш най-добрите хора, се допускат грешки. Гледах вчера, примерно, във вашето студио. Тук на този стол стоеше и регионалния министър, и за други министри. Изпаднаха в така некомфортна ситуация и показаха, че служебното правителство, по принцип, може би не е днес темата, но трябва да се осмисли доколко служебното правителство трябва да съществува или трябва ли то да бъде, макар че Конституцията го е решила този казус, но и тя не е свещена крава, ролята на служебното правителство и отговорността. Защото в момента, в който ние имаме служебно правителство, ставаме президентска република. На практика това се видя. Въпреки че Конституцията има идея президента да се явява по-скоро парламент и надзорник на изпълнителната власт в този момент. Президентска република ставахме няколко пъти през изминалите години. Разликата и точно тук може да я видите отчетливо между ролята на Плевнелиев в ръководенето на изпълнителната власт в двата случая, когато му се наложи да състави правителство и сега. Смятате ли, че имаше намеса на чужди държави, на Турция в българската вътрешна политика по време на изборите? Това, или поне опит за намеса? Това не е, за съжаление, не е новина. И ние трябва много внимателно да балансираме отношенията си с нашите съседи в това отношение и да създадем достатъчно механизми, дори по примера на западни държави, членки на Европейския съюз, така че да минимизираме възможността за въздействие върху нашата вътрешна политика. Разговаряхме с експерти, изборни експерти преди 8 часа в студиото, които казаха, че включително Германия не позволява да се гласува извън на нейните предели. Когато говорим за уседналост и когато тази идея идва от президента, въвеждане на уседналост, която пък ще ограничи, разбира се, нашите сънародници в чужбина да гласуват. Това е един от механизмите ли, за които говорите? Не мисля, че това е най-доброто решение, въпреки че дебатът не е еднозначен и той ще продължи. Не мисля, че да забраниш на български граждани да гласуват е решението да ограничиш влиянието на
други държави. Тук трябва да ги разграничаваме двете. Но когато неща. Партиите са наистина много гръмогласни преди изборите, а след това го забравят това нещо до следващите избори, когато да го използват кампанията си, как ще бъде решен изобщо този проблем? Защото той не е новина. Аз не мисля, че специално ГЕРБ, партията, която представляваме, акцентирала върху отседналостта като проблем. На места на чужди държави. На места на чужди държави е проблем, който не е проблем само на избирателното, не на изборното законодателство. Той е проблем на държавата като цяло. И пак казвам, тук трябва да бъдем много предпазливи и много категорични. Намесата на други държави не става само по линия на влияние в период на избори. Тя става и се предпоставя по много канали на въздействие. Това наистина си е проблем не толкова на партиите, колкото на държавата и на държавността и на нейните служби и органи. Много се говори и по време на кампанията, и сега след изборите за цените на горивата, дали има картел на горивата или не. От Нова република изнесоха данни за монополно влияние на пазара, специално за акцизните складове. Вие не им дадохте тази информация. Съда разпореди тя да бъде предоставена. Това, което ме съветваха експертите, че данните за обема на данъчните складове, тъй като информацията, чии са данъчните складове, винаги е била на страницата на Агенция Митници, е търговска тайна, съда прецени друго, предостави се информацията, от нея се прави извода, че когато е продаден Лукойл, е продаден заедно с тръбите и с базите за съхранение. Нещо, което едва ли е упрек към което и да е правителство, освен към тези, които са приватизирали Лукойл тогава, като цялостна система от ресурси, рафинерия, плюс петролопроводи, плюс продуктопроводи, по-скоро, плюс и бази. И те самите казаха, че не трябва да ги разрушават. Въпросът е дали наистина само там се концентрира това влияние, като монополно влияние върху пазара на горивата. Подобен анализ може да бъде направен, но той не трябва да минава през обема горива, през обема вместимости, а през това доколко един или друг данъчен склад се явява основен център за търговия с горива. Защото ако се направи прецизен анализ, без да адвокатствам на никой, ще се види, че всъщност обемите, които минават през инфраструктурата, не отговарят на капацитета ти. Тоест, една част само, и то под половината, минава през инфраструктурата на производителя, а другата част от горивата в България минават през инфраструктурата на търговци. И тези търговци пак свързани ли с въпросния производител и като складови бази включително? Не мисля. Каква част от горивата, които влизат в България, може да определим като загуби от акциз? Говорим ли за 1 милиард лева, които губим от горива? Мисля, че 1 милиард е преувеличено. Със сигурност имаме опити за обикаля. Кражба на ДДС и акциз. Проблема за мен е по-скоро в данъка върху добавената стойност. Акцизът по-трудно може да бъде откраднат, така да се каже. Защото ако говорим за картел на горивата, 1 милиард, който се губи някъде по системата, проблема с пенсиите много лесно ще ви бъде решен, господин Горанов. Ние ако откриеме петрол и газ, още по-лесно ще го решим. И нали открихме? Преди президентските избори щяхме да работим някакво находище в Черноморе. Продължават обследванията в тази посока, но по-скоро... И те могат да продължат много години, нали така? Дай Боже да се потвърдят добрите новини от началото. Добре, картел на горивата няма, така да разбирам. Не съм аз човека, който казва дали има картел. Аз мога да направя същия анализ, който го правят и други, че цените без акциз и ДДС в България са същите или понякога по-високи от тези в други държави. Оттам нататък цяла комисия работи върху тази тема и ако не ни извод е, че няма картел, не съм аз този, който ще твърди обратното. Добре, благодаря ви за това участие. Велислав Горанов, ГЕРБ, гост на предаването. Ние продължаваме след минути.